Здравейте, приятели! Преди всичко искам да благодаря за вашата подкрепа в продължение на цяла година за близките ми семейства в Газа. Записвам това видео в отговор на многобройните въпроси, които възникват при процеса на даряване в кампаниите. Надявам се да успея да отговоря на тях. Във формата за дарение може да изберете една от посочените суми или да въведете сума по ваш избор. Ако желаете да окажете продължителна подкрепа, бихте могли да изберете варианта за седмично или месечно дарение. Избирайки тази опция, вие ще си спестите време, а на семейството в нужда ще дарите известна доза сигурност. По желание може да подкрепите платформата или да се откажете от тази опция, като изберете отпадащото меню Other и запишете 0 в празното поле. Това няма да се отрази по никакъв начин на сумата на вашето дарение. След като посочите имената си, може да изберете опцията те да не са видими публично и дарението да остане анонимно. Може да изберете дали да получавате новини за кампанията. Ако маркирате тази опция, ще получавате имейли с информация за семейството и прогреса на кампанията. След като завършите дарението, ще получите имейл, в който ще има информация за сумата и датата на извършеното плащане. Ако сте се абонирали за седмично или месечно дарение, ще получите също така линк към абонамента, чрез който можете да променяте сумата, датата, начина на дарение, както и да откажете абонамента. Накрая бих искала да направя едно много важно уточнение. Моля ви, не се подвеждайте по размера на събраните дарения. Те не са реално разполагаеми, защото те се изпращат редовно на семействата. Тоталът показва единствено всички получени дарения от самото създаване на кампанията, без да се отчитат изпратените и вече изхарчени пари. Колкото по-стара е една кампания, толкова по-голяма е събраната сума и това е нормално. Благодаря ви за търпението, ако успяхте да изгледате това видео до края. Надявам се да е полезно и да отговаря на въпросите ви. И съвсем за финал бих искала да споделя QR-кодовете към кампаниите на моите семейства в Газа, които се надявам да продължите да подкрепяте както до сега. Те няма да се справят без нашата помощ.